Хайде хора! Когато бяхме в магазина да купим тези мебли за холът, с Тейлор видяхме една страхотна кухня и казахме, че ще я поръчаме. Защо да не отидем днес да я поръчаме? Може продавачката Мила ли? Продавачката Мич. И винаги ни дава мебели с отстъпка. Между другото, ние тогава разбрахме, че тя работи там, но пак разбрахме и ни даде мебелите с отстъпка и сега кухнята сигурно също. Защо не отидем? Чак до магазина ти? Чак до мебели Мобо? Не. Защо не извъннеш по телефона? Да, това е по-добра идея. Много. Какво много? Много е далече. Окей. Добре, ще извънна да го поръчам тогава. Но как изглежда всъщност кухнята? Челси изглежда... има розово, има сиво. Не знам, видяхме само и мернахме едно око. Не сме я разглеждали, но беше много хубава, така че ще я поръчаме. Със сигурност ще е по-хубава от сегашната ни. Да, така е. Челси, какво правиш? Отцветявам си книжко. А ти, Стейси? Правя ви картички. Но защо? За Коледа, тъй като няма възможности да ви купя нещо, тъй като още съм на 12, ви правя картички. Оставете ме на мира. Добре. Хайде, аз ще звънна на Мич да поръчам кухнята. Аз отивам да гледам нещо на лаптопа си. Аз отивам да си играя с новата ми колекция Понита. Уау! Уау! Какво е станало тук? Челси! Аз отивам да прибера картичките, да не ги видите. Здравей, Мич. Нали бяхме видяли с Тейлор една хубава кухня, като бяхме в магазините за мебели? Първо здравей и второ да, и все още я имаме. Какво за нея? Да си я поръчаме за днес. Или когато пристигне. Ще може ли утре да пристигне? Да, най-късно утре ще пристигне. И така. Колко е цената? 1500. Супер, ще я вземем. А ти какво ще правиш за тази вечер, нали? Тази вечер е бъдни вечер. Да, бъдни вечери. Ще се съберем семейството, както и утре. Днеска най-вече ще ядем, ще плюскаме и така. Супер! Добре, хайде, весели празници, чао! Мерси и на теб, чао! Кен, какво ще правим за бъдни вечер? Ние още нищо не сме измислили. Спокойно, ще измислим нещо. Хайде на пазар. И този път аз ще отида. Предния път си купил само хляб, а нищо от това, което ти изброих. Какво? Аз не знам какво е това, което ми изброи. Не знаеш ли къде се намират кюфтетата и кебабчетата? Не можа да ги купиш. Нито прясно мляко, нито кока-кола, нито прясно мляко, нито нищо. Добре. Така че аз отивам на магазина, за да не объркаш нещо. Все пак е бъдни вечер. Хайде хора, идвате да ядем. Аз вече съм седнал, обаче трапезата я няма. Ще я сложа. Стига си крещал. Скайлър! Да, идвам. Гледах си до сега на телефона. Какво? Добре сега, защо ме викаш, като няма нищо на масата? Аз така и викам, а тя се прави на луда. Не се правете. Вие на луди! Стейси и Челси, хайде идвайте! Идвам! Стейси, там ще седне Леля ти Тейлор. Между другото, какво стана с нея? Челси все още извъни и Леля каза, че дойде след 5 минути и... ето я. Отивам да отворя.
Добре. Здравейте. Тейлър, здравей. Здравей, Скайлър. Здрасти, Кен. Здрасти. Аз тук ли да седна? Да. Къде е Криста? Ами тя долу с Челси и си говорят нещо, ма сега ще дойдат. Момичета, елате! Идваме. Да, сега ще дойдат. Здравей, Лило. Здравей, Витовчетке. Здравей, Чичу. Какво правите? Нищо, къде е Челси? Идвам! Изморих се да бягам по стълбите. Какво? Спънах се. Какви са ти работи тук? Какво има? Ау, не ме потай. Съжалявам. Стейси. Искате ли да отидете да ядете на масичката в стаята, в моята стая? Защото тук няма много място и ние си говорим като големи. Искате ли да ви сложим в моята стая? Да. Добре. Хайде в стаята на мама. Уху! Който е последен е тъпчо. Не искам аз да съм тъпчото. Не ме забравяйте. Добре, аз ще им отида да им сложа и се връщам. Какво да им сложиш? Храна, много ясно. Те там си вземат играчките и така. Сложих им да ядат. Ние сложихме тук да ядем. Супер. Вие сте напълнили трапезата, бе, виж. Всеки има. Естествено, хайде сега на здраве! Супер, беше много приятно тази вечер. Надявам се пак да има такава вечер. Да, и аз. Утре, например, утре е Коледа. Да, по този въпрос с Криста ще заминем при баща и в чужбина. Той нали работи за Коледа. Но ще се върнете, нали? След Коледа ще се върнете? Да, но въпросът е, че няма да мога да бъда тук на Коледа. Нали не се сърдите? Няма проблем. Разбираме те, Лело. Да. Благодаря ви. Хайде, ние с Криста ще тръгваме. Добре, аз ще ви изпратя. Вие почистете тук. По-скоро обратното. Аз ще изпратя. Вие почистете. Добре. Беше ми много приятно. Надявам се и другата година да е така. Да, и аз. Чао, Криста. Цао, како Скайлър. Чао, Криста. Чао, Лело. Да, наистина. Чао, Лело. Ще се видим, когато се върнеш от чужбина. То всъщност къде е? В Чикаго. Вау, добре, хайде. Чао. Чакай, Леле, да не би да каза, че тази Коледа ще я прекараме в Чикаго? Супер! Най-яката Коледа в Чикаго! Не, тя каза точно обратното, че ние ще се седим тук, а тя ще замине с Криста за Чикаго, защото там работи и мъжът ти, т.е. нашият Чичо. И там ще прекара Коледата, но без нас. Значи няма да ходим в Чикаго. Скучна работа. Искам Чикаго!